Живял някога майстор гранчар и съдовете, които правил, били изключително красиви и хората им се удивлявали и ги купували като топъл хляб. Веднъж при него отишло едно момче, което желаело да стане и то майстор гранчар. Започнало да се навърта около него и се опитвало да открадне занаята. Минало се време, но то така и не успявало да направи така красиви съдове, както ги правя старият гранчар. Тогава той решил, че може би е по-добре да се отдели от него и направил в съседство работилница, която да му бъде като конкуренция. Отначало хората влизали в самата работилница на младото момче, но от любопитство и само разглеждали самите съдове. Нищо не купували. По-късно даже спряли да влизат. И тогава момчето се престрашило, отишло при майстора гранчар и го попитало защо така, защо при мен никой не влиза и не купува. А майстора казал: това, което правя, го правя с страст и сърце. Това е тайната на моя майсторлък. Извод от тази история е, че каквото и да правиме, с каквото и да се занимаваме, винаги трябва да влагаме цялата си умение, цялата си страст и цялата си душа в това, което наистина правиме. Това е тайната на добрия успех и резултат. Това е за днес. Пожелаваме прекрасен ден и до скоро!